Още едно упражнение, как да разтягаме раменете и гърба вкъщи. Лягате на земята и това е особено ако раменете са ви издадени напред и огънати. Гърба е леко огънат и искате да ги преберете назад. Упражнението е следното. Когато легнете, натискате раменете, ръцете са на земята и натискате раменете назад. Целта е да ги опрете в земята. В началото може да не ви се получи. Да са доста огънати напред и като натискате надолу да усещате болка още в средата. Целта е да стигнете там, докъдето ви боли достатъчно, че да издържите 10 на секунди и обратно. И така го правите на повторения, докато не стигнете с раменете земята. След това лактите на ръцете, присвити са ръцете, лактите отстрани до тялото, вдигате целия гръб, изпъчвате гърди, натискате раменете надолу, пускате. Вдигате целия гръб, натискате с лакти, вдигате гърба, раменете надолу и така на повторение.